и много известни, много са, много добри и най-известният кълбой Габрово са съзвестни герои. Баща го да губи секс, отлейте са дели, последни прашки не и добре дели. Шоуто започва да ви отбудава. Раз, два, три, секваньяк, убиен, снайперист, тромпетист, лекар, гермаджия, стипендист, антикомунист. Снайперист е бой, който ревия мой коч. Снайперист е бой, който ревия мой коч. Снайперист е бой, който ревия мой коч. Снайперист орента, запихай го, запихай го, терия, вътре, запихай го, запихай го, терия, вътре, запихай го, запихай го, терия, вътре, запихай го, запихай го, терия, дай амори на платера, снимай да се, дай амори на платера, снимай да се, дай амори на платера, снимай да се, дай амори на платера. Да търси майка си, баба си, стрика, леля си му, бе всички ще там да ги търси и като го изларя! Добър вечер! Оле! Браво! Сега, събрали сме се на тази скъпа литургия днес да почетем почет на един толкова хубав човек. По аплодисменти. Защото той е най-красивият. А останалите са грозни. Така, днес продаваме тениски за много малко пари, само за 10 кинта. И тия пари ще идат за Червен кръст, базикам се, ще ги спим. Другото, сега ще правим и клип за най-новата песен магазин. Така че за следващото парче искам всичките отпред! Веднага! Веднага! Така. Веднага отпред. Така. Тя затова камерата отблизо, да ни показва отзад колко сме малко. Но все пак благодаря за всички, които са тук, че дойдоха да ни уважат. Особено ти и ти. Yes! Без теб. Благодаря.
Саксофониста ти... Кога се качи, аз искам да те представя, май да ти се качи веднага. Това е барабата от Кричим, не от Гара Кричим всъщност. Аплодисменти за най-красивия саксофонист. Той надува бузи и чужди понякога, и ги издува. Ма не да се срамиш така. Къде е оператора? Не мога го видя. Добре ли са ти светлините? Нещо там... Сигурен ли си? Красив ли съм? Супер! Така, следващото парче е за една моя магазинерка. Какво? Чакаме... оператора. Ти пък къде го качи там, бе? Ще вземе да падне там, бе. Както да е, ай, че губим време. Не още. Готово ли си? Освен да кажа някой виц. Ти, кой виц да ти кажа? За кой? Не ги знам тия. Аре, бе, майна! Между другото, този микрофон ма би. Кой виц? Стига, ще отчаям хората. Готово ли? Готово ли? Много е нормален. Ай! Аплодисменти и Кайкочек! Микрофон много ме бега. Значи той иска да пее така, иска вие да пеете. Ще да стегна някакво. Няма нищо да тия кадри, ще си ги ползваме. Пак! Ако не тръгне да бяга микрофона, вече и той има лично мнение за това. Дай!
Ама живнете малко, ама живнете, какво седите се едно сте на литургия, майна? Къде е? Дайте ми светена вода, майна, тук да я ливаме така. Сега вече можете да си ходите, пушете една цигара или нещо такова, сега ще свирим много сериозни песни. Ти шо? Свиря малко по-ваничко да мога да си кажа положението. Теб да мини. Дай сега.